послание. Благодаря ви много за това, че се стана толкова късно. Възможен ли сценарий за вътрешен преврат в Русия или оставка на Путин, например, според теб? Ти почваш директно. Директно с конспиративните теории, да. Първо, благодаря за поканата и за това, че всички, така, да, по-голямата част всъщност остана до сега. Само речи на Башар Асад си толкова. Посетени и обучават. Да, и Садам Хюсейн. Да, да. Путин 2 часа и 58 минути мисля, че е негов. Но там те имат личен интерес, защото печелят пари от това. Но... аз се забавих точно, идвайки от път по нашите теми. Много често обикалям Полша и част от Украина. Не мога, видимо, не мога да правя коремно навиране, но не мога да карам и самолет, но съм ходил на фронта, за разлика от, да кажем, нашия президент. Мисля, че господин Халав търсеше друга дума при... с П, не президент. Ние с много време в предаването сме говорили за възможността да има преврат или някаква промяна във властта. Това за момент е по-скоро философски разговор. Сега, моята работа в момента, през последната година, но е свързан с Украина предимно, но аз седя Украина от първите дни след анексацията на Крим. Преди това войната в Сирия беше моя основна тема, продължава да бъде. И поради тази причина разказите, които чухме в началото, изобщо опитите да се съпротивлява срещу някакъв авторитарен режим, са ми дълбоко познати. Между другото, предполагам, че нямаш проблем, че разговаряш с престъпник, тъй като съм съден в Сирия задочно. Господин Халав също има и в терористични списък. Още сега при демокрацията не мога да отидам. Да, но пък точно заради това, ако човек, който... Двама, един активен, в смисъл един присъстващ и с един уговарям, нали, на интервю чуждестранни агенти, двама престъпници. Да. Не знам. Ами... Да, всъщност... ОПГ, вече сме ОПГ, да. Четирима души сме ОПГ вече, да. Е, тук сме си бригара, често казвам. Но така или иначе, ако човек, който се занимава с войната в Сирия на 2000 км от страната, може да бъде осъден на военен трибунал, тъй като се вода предател на държавата. Аз съм и със сирийски происход за тези, които ми знаят, и темата е много лична. Това, което чухме като личен разказ още в самото начало, го преживяхме и ние в Сирия. С всичките доклади, доноси, които продължават и в момента. Аз тогава, всъщност, 2013 година бях привикан в посолство, което между другото стана единственото активно сирийско посолство в Европа. Това може да си поговорим после за това, но то е свързано с темата, която обсъждаме цяла вечер. И една от причините на привика, първо беше, че аз защо съм писал за войната. Като трябва да призная, че първите месеци на войната отказах да призная, че се случва. Нещо, което предполагам, че много руснаци са тези, които напуснаха, тъй като редица от тези останали в Русия всъщност си подкрепят войната. Не бива да имаме никакви илюзии за това. Са усетили най-вероятно същото. Та първата причина беше войната в Сирия, втората защо имаш антируски виждане. Значи сирийски посланик ме пита защо има антируски виждане. Тогава не можах да навържа толкова добре. Аз самия все още, макар вече трета година, втора година вече в конфликт. Протестите отдавна бяха превърнати в граждански конфликт. Казвам превърнати, защото те никога не са започвали с тази идея. Но както тогава режима продаде идеята, че започва един конфликт, който е отвън и хората също са въоръжавани. Същото виждаме в Украина. Моята работа е да следя наративи, не само онлайн, но като цяло опорни точки, които се разпространяват не само от Русия, генерално, но
Русия и Китай в момента са един от основните проводници на дезинформация. Те са изключително добри в това. И всъщност през последните 8 години Русия продаде два много добри сценария, които за съжаление къде е обмислено, къде не, ние репликираме постоянно. Първият наратив е за това, че съществуват сепаратисти в Източна Украина. И вторият е, че има наемническа група, наречена Вагнер. Аз тук видях изненадващо хора имат книгата с Кирил Врам, което написахме за руски наемнически модел. Казвам, че са продадени наративи, защото те звучат много екзотично. Сепаратисти, война, граждански конфликт. Всички данни, които сочат към тогавашните времена, 14-15 година в Украина, сочат, че не става дума за сепаратисти, става дума за хора, които са свързани директно и командвани от руската армия. Разбира се, имаше хора, които подпомагат тази армия. Това са милиците, които днес съставляват основно милиците на Донецка народна република. Гиркин каква роля играе? Гиркин е един дълбоко недоволен от сегашното си положение човек, който действаше, разбира се, един от основните хора, които помагаха на руската армия в Източна Украина, при боевете в Донецк. Той в момента е недоволен, затова се живява като критик, както и Пригожин, но те и двамата са свързани дълбоко с военния апарат на Русия, с разузнаването, по-точно военното разузнаване. В 2014 година започнах да следя една тогава по-малко известна група, Славянски корпус. Те бяха вече на една година, действаха предимно в Сирия, съставляват повече от ветерани, които са участвали в спецчастите на Русия и претърпяха категоричен крах. Русия имаше много тежки загуби от тяхна страна и те просто казаха и казаха на ФСБ и се връщаха. След това изчезнаха. Също тези хора бяха арестувани в военна полиция, стъпвайки в Петербург. Но година по-късно Дмитрий Уткин, който става командир на Вагнер, един човек с силно нацистски възгледи, затова се казва Вагнер. Когато говорим за нацисти в Украина и наратива, знаете как върви, аз питам им прост въпрос. Защо се казва Вагнер според вас? Защото бойците обичат класическа музика. Простият факт е, че Уткин е наистина последовател на идеите на Третия райх. Това не е тайна, която той е крил. Той има свастики все пак по тялото си. И това е нещо, което се разпространяваше много време в такива формации. Продължава в момента да се разпространява. Вагнер и подобни формации са синонационалистически смесица с ултраортодоксални религиозни виждания. Някакъв пансовизъм смесен с староверие, т.е. преди християнство, славянските вярвания. Т.е. този микс тогава се видя за първи път в Сирия. Въпреки, че Вагнер участваха в анексацията на Крим, директно, заедно с спецназ. Това всъщност бяха хората, които направиха присъединяването на Крим в Русия. След това участието и боевете край Донецк. И всъщност Вагнер, ако да кажем Източна Украина, тяхното рождено място, Сирия стана тестовото поле за тяхното действие. И всъщност Вагнер, като част от специалните части на Русия, повтарят модел, който аз и моя колега Кирил Врам, той в момента е лектор в Тексас, проследихме доста назад в историята на Русия. Всъщност още от края на 19 век има формирования като Вагнер, които се използват в тогашна Персия, пак по молба на тогавашното управление в Персия. Руската империя праща помощ, която се командва директно от руски офицери. След това 1929 година има първата интервенция в Афганистан на тогавашните съветски сили. 50 години по-късно така наречените мисулмански батальони, които са реално подразделения на спецназ, съставени само от хора родени в Централна Азия. 1979 година започва този модел, който в момента виждаме в Вагнер. Той се репликира в Сирия посредством
по-малки групи, свързани с спецназ, като Туран, ловците на ИДИЛ, предполагам тези, които са следили Сирия, знаят тези формирования, и са част от по-голямата, да кажем, кампания на активни мероприятия, хибридна война, нещо, което Съветски съюз докара до съвършенство. Идеята за използване на подобни групи, сега ще кажа защо е част от отговора на твоя въпрос. Идеята за използване на подобни групи, които имитират липса на връзка с Кремъл, е идея от 60-те години на Евгений Меснер, който е всъщност един от идеолозите на използване на прокси групи в така наречената сива зона. И стигаме до днес. Всъщност Вагнер е продукт на първо ветерани, които са участвали в 79-та ДУС, на края на 80-те години военните действия в Афганистан. Много от тях са преминали през Чечня, след това в Югославия са така речените РДО-та, които са руските доброволчески отряди. Те са малки по размер, но играят много важна идеологическа роля в днешните мрежи на Русия, които съставляват патриотични лагери в част от Беларус. Има такъв лагер в Сърбия, той беше затворен при няколко години от сръбските власти. Има българи, които участват в тези лагери. Ние имаме данни за около 300 граждани на България, които са минали през Донбас. Някои от тях са върнали и са с боен опит. Други са все още в така речената доброволческа армия на Донбас. Тя е също свързана с армията на Руската федерация. И към тази мрежа добавяме влияние в политически партии, групи като Руското имперско движение, което е признато за терористична група в САЩ. И тези движения всъщност имат още едно подразделение, което стига до патриотичните движения в Източна Европа, част от които утре ще бъдат в София за Лукашенко. Така че всъщност мрежата на Русия не е просто военните действия на фронтовата линия. Тук излиза най-коментираната личност е Пригожин, естествено, и той е най-интересен и на публиката. Пригожин е човек, който има личен интерес от това да инвестира в групи като Вагнер, заради това, че много е прост модел. Той инвестира пари в формирование на ГРУ, което е създадено след Славянския корпус 2013-2014. Уткин поема командването на Вагнер заедно с ветерани от спецназ. Те никога не са криели тази връзка. Имат един и същи тренировъчен център в Мокино. И по този начин Вагнер всъщност дава пари. Може да бъде всеки друг олигарх. Но Вагнер е много интересен за Пригожин, заради това, че представлява възможност да прикрие директни връзки първо на Кремъл и второ връзките на Пригожин. Африка в този случай, за да решим още повече разговора, защото не беше толкова вече разтеглен. Но Африка е изключително важна за операциите на Русия, не само заради това, че получава много доходоносни партньорства с местни правителства, не случайно, мисля, че вчера беше гласуването в ООН. Там имаше интересно гласуване. Мали до сега се въздържаше, вчера гласува против. И това е заради договорите на Русия с Мали. Мали е бедна страна, но с огромни ресурси на злато, които има нужда Пригожин. Пригожин създава няколко фирми, които са регистрирани в Хонг-Конг и Аржентина. И с тези фирми всъщност пренася от Судан, Мали най-вече златни ресурси, които подминават санкциите. С това злато се поръжа. Пригожин е част от кръга около Путин, който е повече свързан с руското военно разузнаване ГРУ, което винаги е в конкуренция с другите агенции. Така че всъщност новините за тези поредни караници между генералите, кой ще вземе медал и така нататък, това всъщност няма значение. Защото в Русия това е част от начина, по който ти ставаш офицер. Беше обяснено много добре. Не за някакви заслуги, защото си влизахме, някакви ни се роднираме. Това всъщност породи критиките вътре в Русия на основните така наречени военни българи, които харесват Пригожин. Той има много така силно присъствие в Русия. Вагнер беше
той стана всъщност част, тази единица стана част от уличната култура в Русия. Има комикси за Вагнер, песни, много добри даже хип-хоп парчета, които са за Вагнер. Всичко това, разбира се, не е случайно. Няма случайни събития, може да има случайни хора, но събития няма такива. Не и в Русия. Така че Пригожин има една осанка, която казва, аз ще се противя срещу корумпираните офицери, защото те предадоха руската армия. Това казва всъщност преди два дни в неговия канал в Телеграм. Пусна един аудиофайл, в който обяснява, че те не са получили артилерийските снаряди, които са обещани. Най-вероятно е така. Руската армия... Да. Дадоха му след поредната караница. Така или иначе, Пригожин не може да си позволи да бъде истински съперник на Путин или пък на хора, които са около Путин. Да не забравяме Патрушев, който всъщност е, всички в Русия знаят много добре. Добре, този човек. Мина в някаква степен моите най-смели очаквания за конспиративна теория. Право и те разбирам, че нещо, което аз съм склонен да се съгласен, е, че говорейки за Вагнер, не говорим за в чистия смисъл на думата частна военна компания, а по-скоро ти поставяш нещата в общия контекст, а именно службите. Службите контролират. Това е поделение на службите, което по някакъв начин е обвързано с частни капитали. И всъщност тези служби и техните на места имплантирани агенти са тези, които организираха събитията в Източна Украйна през 2014 година. Там така наречените сепаратисти, срещу които от чисто политически, геополитически съображения Украйна водеше първоначално, как беше, след това стана антитерористична операция. И първо беше, но никога не стана война. Защото и за Украйна в интересниците, и за Украйна в контекста на преговаряне с Европейския съюз, помощи, международни, каквото и да било, до един момент нататък, до един момент не беше удобно да, нали, да казват, че става дума за война, че те водят война. И затова използваха ефемизма АТО, антитерористична операция. И правилно си спомня, В някаква степен дори в момента продължава да се нарича от някои кръгове така, защото иначе трябва, все пак трябва да признаят, ако има политически... Всъщност много добре изигран сценарий. Защото... За кой? За Русия или за Украина? Руснаците много добре изиграват сценария с тези наративи за... Да, те за това руснаците... Не, аз говорих за Украина, че за Украина до един момент беше неудобно да каже, че става дума за война. Украина 2014 не е Украина миналата година. Да. В никакъв смисъл. Нито политически, нито военен. 2014 година армията на Украина в Донбас се биеше с маратонки. Най-силните тогава формации бяха Азов, любима тема на Русия, но те не, нали, не може да кажем Азов са нацисти. Което това е наратив. Там ще стигна до следващата тема. Затова всъщност Русия отдавна се готви за тази инвазия, която стана в февруари миналата година. Аз искам да се върна в този момент, какво прави 24-ти. Точно по това време, между другото, към 1 часа, малко по-късно. Да. Имаше спор в Министерството на отбраната, нашето. Какво ще правим? Има ли движение? Няма ли? Всички доклади сочиха, че има движение на руски сили. И те не са учени. Имаше абсолютно специфични, конкретни данни. Нали, руснаците се подиграваха на западните разузнавания, че ще ли да нападнат на 16-ти, пък те не нападнали на 16-ти, 8 дена по-късно. Основното мнение в Министерството беше, че американците преувеличават. Защото нашето. Да, защото това бяха данните, които нашето посолство пращаше. Искам да питам. Полковник Хмелевски, 8 дена за такава мащабна офанзива, нормален допуск ли е, плюс-минус няколко дена? Допуск на какво? Примерно планираме да нападнем частна атака. Някоя наша югозападна съседка, примерно. 8 дена за планиране? Да, не. Определяме датата, 24 февруари, 25 утре. Ама сега се, нали, задържаме до късно, после половината се забиват, другите половина отиват на някъде си, нали? И аре, отлагаме за другата седмица. 8 дена закъснение, нормално ли е на планирана такава операция? Не, много по-лошо е от руска страна, тъй като... Да, извинявайте.
Аз всъщност не схванах точно въпроса. Ако са планирани наистина 16-ти и тече на информация, който беше от западните служби, дали е допустимо 8 дена да забавят? Не е допустимо. Не е допустимо. Не. Защото когато планираш така, това е мастодонтска операция. Да. Това е гигант. И това не е... Аз срещам, няма да е днес, магия. Ще бъде утре. Това не става. Няма да свършим 10, ще свършим 12. Това е планирано, нали? Щом се доближиш, още повече това е Русия. Да. В Русия, щом нещо се постави в плана, то не подлежи на никакво обсъждане. Yes. То е все едно, Бог го е подписал. Е, значи се конфронтира с твоето мнение. Не, напротив. Това, което напротив... Всичко това, което изследваме ние, в Атлантически съвет. И DIF Europe е всъщност департамент към Атлантически съвет, който се занимава с цифрови разследвания, най-вече свързани с имиране на доказателства за военни престъпления, които са между другото в момента официалния брой от 50 000 за една година в Украина. 50 000? Да, случаи, които се разглеждат в съдилищата, включително международния съд. Но това, което ние публикувахме на 22 февруари, два големи доклада, които са няколко десетки страници, изследвахме 10 000 стати, една по една, от 14 медии в Русия, за да изследваме преди и след февруари какво казват тези медии, тъй като там се пуска централно. Всичко потвърждава това, което сега се казва. Планирана операцията много по-рано. Много по-рано. Всъщност операцията първоначално не е срещу Украина, а срещу Япония. Тя още лятото на 21 година има вече подготовка за атака по японската армия. И всъщност заради Китай, който успява да разобеди Русия да не прави това, защото Китай смята, че Русия не може да победи и това вреди на интересите на Китай, Украина е така или иначе вече... Това излезе като... Да, да. Това е абсолютно... Аз го чаках. Да. В двата случая пак щеше да има засягане на нашия район. Не, Бейан, да. Ами, добре. Що е Япония? Япония за един остров, Курилските острови. И всъщност, така ли е, че в двата случая пак щеше да има трусове по цялата граница. Русия, Централна Азия, през Каспийския район и Черно море. Така че и двата случая пак щеше да има засягане на нашия район. И това, което видяхме като наратив, е, че всъщност те отдавна подготвят публиката в Русия за подобна военна операция, така наречена. Ако аз се опитам, защото сменихме движение и брошките, ако се върнем към някакъв анализ на хода на военните действия, как оценяваш ти стратегическия подход на Запада? Вече със събеседниците го коментирахме това нещо, но да надградим още малко. Украина винаги ще казва много сте бавни, давайте по-бързо и повече и нали, утре ако може или още днес, нали, за вчера, нали, на български лаф е за вчера, трябва и за вчера. От друга страна Запада пък трябва да се лута между тези съображения, нали, за сигурност, за това да не притисне прекалено много, да не, нали, да не пресоли, да не предобри, нали, както го казваме ние. Стратегията. Запада, в частност НАТО, стратегически справили се и каква стратегия ти виждаш на них? Мисля, че края на миналата година имаше... Тогава беше случай с ракета, която падна в Полша. Да. Аз тогава бях в Прага и се обсъждаха точно стратегия. Какво се случва, тъй като Чехия е много сериозен натиск от страна на руски наративи и опити за инфилтрация. Чешките служби действат директно с американските и британските по този въпрос. Тогава, между другото, беше изключително тежък момент. Поляците наистина бяха на ръба да отвърнат. Беше въпрос на... Това. Да, отвърнат в Беларус. Беларус, да, защото да. Да, това беше момент, който... Това... В момента НАТО има проблем, в кавички проблем, но има трудности с това дори да удържа всъщност провоенните, защото Полша, Балтийските страни, Чехия, всичките те, всъщност тогава имаше комуникация между тях за колективен отбор. Румъния беше в тези дискусии.
В рамките на един час имаше дискусии с САЩ, които разобедиха в последния момент да няма ответен огън. Защото ракетата не беше украинска. Това беше деескалация. Това е вътрешната информация, която публично беше, че... Казваш го уверено. Аз също до последния момент нямах съмнение, нали, че това не е украинска ракета, въпреки че допусках хипотезата да е тази, която преследва и прихваща и преследва да унищожи вражеската. Не отговаря на траекторията на ракета. Всъщност руските сили, тъй като вече изчерпват по-сериозните ракети, прецизните муници, използват S-300, примерно, система, която по-добре има специалисти, които знаят, че тази система... За пенсиониране ли е вече? Тя не е за пенсиониране, да. Само да помогна. Тя е ракета Земя-Въздух. Тя е специализирана за стрелба по самолети. Те го използват за наземници. Но на тях не им трябва за самолета, им трябва за нещо друго. Т.е. изчисляваме приблизително на око траекторията. И се прави пренастройка на тази ракета, но тя няма, когато тази ракета се използва за земя-земя. Когато е земя-въздух, сега си представете, тя лети, нищо друго не вижда, освен самолет. Да. Горе е празно. Обаче, когато лети към земя, там вижда много други неща и прави големи грешки. И това пренастройване е изключително рисково. И заради това, че е хвъркнала в Полша, е... Да, това се случва за пореден път. Всъщност проблема с тези муници, че те вършат работа за руската страна, защото убиват хора. Това е част от военна стратегия. Не е просто некадърност. Това, което се обясняваше и за силненията, това е инструмент на войната, който и в Сирия се е прилага, и в Чечня, и в Грузия. Общо взето, това е част от инструментариума. Не, в смисъл, много цинично звучи. Това е част от войната. Особено на този начин на военна война. И затова казах, 50 000 са случаите. Това е много кръгла сума, така цифра. Това, говорим за изключително извежство. Тук съм разбран малко. За НАТО. Да. НАТО не е Русия или Китай. В този смисъл казвам, че например Хаймарс и снарядите за тези системи. Една система се произвежда в 148 града. Защото системата е децентрализирана. Всеки компонент, значи тук включваме 5 държави в участието за тези снаряди подобно и ракети. Подобно иранските дронове, които са в 5 западноевропейски държави. Различен е модел. Всъщност това, което господин Колев каза, нидерландски чипове са забелязани в тези дронове, които Иран ползва. И, всъщност Китай е страната зад тази търговия. Китай подкрепя тези мрежи за доставки на западни чипове в Русия. Сега започвам с да съжалявам, че Цън Цон не го покани, защото тук също е много важно Китай... Добре, хайде за миг ще излезем от западноевропейската и натовската перспектива. Само начина на производство на оръжие се различи. Натовските страни нямат на склад много оръжие. Те произвеждат оръжие или когато има сделка, или когато има нужда. А руската и китайската армия имат огромни складове, защото те просто произвеждат винаги оръжие. Да. И затова го видяхме значи, на полето. Значи Китай ще го прескочим. Следващия въпрос по отношение но на стратегията. Но не можем да го прескочим. Не, ще се върна на него след малко. Ще... Пинг-понг. Да, имаме видео тази вечер. Чакай, чуй сега. Въпросът ми е такъв. Аз се разсеях и си забравих въпроса. Окей, продължаваме с Китай. Така или иначе снарядите не достигат. Това е факт. Това, което вече беше казано, че месомелачка в Бахмут и Славянск и също е под обстрел. Т.е. цялата фронтова линия, която е около Донецки и Луган, защото в момента има също настъпателни действия. Наистина говорим за много ужасяващи сцени. Мисля, че 5 медицински заведения в района на Бахмут. Във всяко от тях над 100 души влизат всеки ден за рани, ампутации. Говорим за огромни загуби. Това е проблем също за украинската армия. Трудно и бавно е обучението на новобранци. Тоест има хора, които искат да влязат в армията, но
но украинското командване, за разлика от руското, не ги вкарва в боевете в най-горещите точки. Така че снаряди има нужда. Въпросът е, че те първите ще дойдат най-вероятно от Скандинавия, Норвегия, Швеция, Нидерландия най-вероятно ще пратят танкове, които обаче, както разбрахме, те не са, а не е магия. Нали? Това са, все пак говорим първо за няколко десетки танка. Украина има нужда от 4 до 700 танка, за да може да обърне, не просто да защити фронта, а да обърне фронта. Това, което се сетих, забравя го и сега си го спомням въпроса, всъщност това, което казваш, нали, за начина, по който Запада произвежда оръжия, когато има нужда или когато има поръчка, и начина, по който Китай и Русия свръхвъоръжение, трупаме на склад и така нататък, информацията, как би коментирал, която напоследък се обсъжда, и аз включително съм казвал няколко пъти публично, че Запада пренастройва своите производствени поточни ленти, за да може да отговори на, нали, търсенето, предлагането, да отговори на потребностите на Украина. Доколко това е обективна информация или просто е пожелателно говорене на политици? Не, то е факт, но е бавен процес. Това е една от причините, защо в твоето предане аз съм песимиста, който се включва по... Защото, първо, американската армия има нов център в Източна Европа и той е създаден само за да контролира доставките на оръжие за Украина. Няколко пъти влизането с конвой вътре в Западна Украина не е толкова лесно начинание. Въпреки че няма активни военни действия, руснаците атакуват тези конвои. И за това също допринася за проблемите да се защитят доставки. Тази техника, която се праща да не попада във вражески ръце, което е големия проблем, тъй като противотанко и оръжие вече са в Иран, за и Русия, което плени част от тези доставки. Те ги разработват, за да видят. Също това е една от причините да имаше израелска делегация в Киев заедно с Байден. Те отидоха само за да изследват дроновете, които Иран праща на терен. Така че има действия, те са бавни. Сега много пъти наистина те се подиграват и руснаците. Общо взето наративите знаеш какви са. Ами той е Запад, да не става за нищо, не мога да воюва. Да, само че Запада пусна атомната бомба, не Руси. Да, не е много захвалене. Не, това е захвалене, защото спира много по-голям конфликт. Да, това е реалният отговор на мнозина е точно в тази посока, че ако не беше това, войната ще да положи още и ще да има много повече жертви. Другото, което е съвместно с тези начинания за доставка на оръжия, има групи, които работят вътре в Русия. В смисъл, това е, може би, слух, за който се носи, но също се истина. Има такива мрежи, които работят вътре в Русия. Те не са само от руснаци. Това е идеята, защо Русия обвинява НАТО, а вие се мешате, вие атакувате нашата територия. Тоест тези ДРГ-та, така вече. Но това е нормално, да имаш такива групи, които да саботират, както Русия саботира доставките на оръжие с дриловете в нашите складове в Чехия и в Сърбия. Защото за тях и за НАТО е важно противника да бъде възможно най-осъкътен. И тази логистика, която се провежда, тя е стотици километри и от украинска, и от руска страна, тя трябва да бъде защитена. И затова има такива групи, но тези групи, включително Легиона Свобода за Русия, той не е единствен. Има още няколко такива, които... Руски добровълчески. Да. И те са хора, които ще се върнат в Русия. Това е идеята. Така че бъдещето на Русия наистина е... Зависи как изиграят картите вътре самите служби, но проблемът за тях е сериозен. Щом има вече от различни региони, господин Хлав каза за Кавказ. Ако... Тези групи се спонсорират не в смисъл, който Русия вкарва. Тези групи се обучават и аз затова казвам, войната вече отдавна е извън Украина. Не става дума вече само за Украина. Украина е най-кървавия и най-брутален фронт. Но тук бяха споменати и Близки изток, Африка. Не случайно Италия и Франция има тази дипломатическа активност за Северна Африка, защото руснаците, и това ще довърша дългия си отговор, руснаците имат много голяма активност в Африка, това притеснява НАТО. Това е част от тези усилия, които НАТО прилага,
И аз миналата година, есента, бях в Сараево, където има в момента голяма активност на НАТО заради опасността да бъде спряна мисията, международната мисия, която е в Босна, която част е в България, тъй като Русия може би ще гласува вето продължаването й. Да. И всъщност НАТО предложи да разположи натовски сили и Босна и Херцеговина прие. Само че Република Сръбска, разбира се, не е много доволна от това. Но там имах среща с хора от американската военновъздушна специални части, които участват директно в обучението на руски групи. Това са хора с руски произход, живеещи в САЩ от дълго време. Това е в рамките на някакви сериали, Джак Райан и така нататък, но то е факт. Тоест, ако правилно разбирам това, което казваш, Западът вече се готви да. На ниво... Това е всъщност подходяща думичка, интелигенс, наистина. Освен разузнаване, нали, еспионаж, нали, освен разузнаване, то и анализиране на получената информация, вече се готви в посока, в Русия ще има, ако не гражданска война, то поне е сблъсъци, конфликти. Достатъчно е да бъде някаква дестабилизация, което има много измерения, не е нужда да се гражданска. Резонен въпрос е ядрения потенциал, защото и с господин Халаф и по принцип сме коментирали това нещо, ако това се превърне в една територия, която е, не знам, подобно на коя страна, но и да там, пример, за да подходяш на една страна, в която нямаш на практика Румяна Желева щеше да преговаря с правителството на Сомалия. Ето, ако Русия се превърне в една европейска Сомалия, евроазийска Сомалия, тогава ядреният потенциал. Еми както Приднестровието. Най-големият склад с оръжие в Европа е там. Затова и са последните три дни на ескалация в говоренето на Москва срещу Молдова. Те имат нужда този склад, но не могат. Те имат части в Приднестровието, но Молдова вече не е същата Молдова, която и не беше и Украина преди няколко години. Всички тези държави вече са активни, нали, в една или друга степен са подготвени. Да, и оттам и информацията, която президента Зеленски спомена, и тя беше в последствие след това и публикувана и цитирана от други медии за опит за преврат. В момента има пет души, които се съдят в Молдова за шпионаж. Това е перспективата Русия към края и след войната. А Украина? Украина, тя има много проблеми. Това е идеята да има един икономически форум, подобен на Рамштайн, групата Рамштайн, която не е музикалната група. Да, да. Всъщност страните, които подпомагат Украина военно, това са 54 страни в момента, в една или друга степен. Идеята да има икономически също форум отговор, защото... Групата е 54 плюс, защото и ние помагаме. Ние помагаме от много време, но... Но не съвсем. Но нашите политици са, да кажем, нелоялни. Факт, че нямаме послани в НАТО. Да, аз отмених без да искам. Украина, Украина след войната, не има икономически Рамштайн. Проблема на Украина, че икономиката е вече стрината. Тоест, нали, аз за това казвам, да не звуча толкова песимистично, но реалностите са такива. Украина има сериозен проблем и преди втората война. Тъй като източна Украина е много богат район. И той вече беше експлоатиран от руснаците 8 години. Има и такава валидна хипотеза, че всъщност интересът е Донбас, точно този Донецкия басейн. Да, в Мариопол има също много важни заводи. Не е просто контрол върху територията, а използването на тази територия. И докато руската страна, подхвърлена страна, то наистина е много едно такова безлично. Руската държава е... Има съюзници, които са готови да помогнат и те помагат. Всъщност Русия в момента няма проблем с това, с парите. Тя има пари, но няма къде ги харчи. Това е проблема на Русия. Огромен износ има на ресурси към Индия, има дори към Южна Корея, която е американски съюз. И Китай да не говорим. За Иран има много споразумения, не само дронове и оръжия, които се увеличават и само една скоба ще отворя, че всъщност вече имат потвърждение за използване на паравоенни групи от Иран в Украина, които оперират дронове. Т.е. вече имаме разполагане на тази милиция. Да. Така че
това се свързва и с въпросите за НАТО. Това е фронт на много слоеве. И Украина има проблем чисто финансов. Не говоря дори за възстановяването, въпреки че имаме добри примери в големите градове. Но първо атаките не са спрели. Сега преди да започнем имаше атака в няколко района. Те, руснаците, дори без прецизни оръжия, просто ще мятат едни снаряди, които причиняват жертви, причиняват... И това струва пари, а тези пари идват като заеми. Защото само САЩ дава безусловно в момента средствата, които отиват в Украина. Тези пари някога ще трябва да бъдат връщани, което означава и други проблеми. Това е дългосрочна тема, но за съжаление по този критерий Русия е в по-добра позиция в момента. Добре, а може би не е излишно да кажем някои думи за двете цели, те остават пред Украина, поне няма политическо изявление, нали, че са променили една от двете. Членство в Европейския съюз и членство в НАТО. Имаше сякаш момент, в който бяха склонни да впишат неутралитета си в Конституцията, т.е. да не постъпят в военни съюзи, но Русия направи всичко възможно да освободи украинците от тази, нали, тази нерешителност, да го кажем така. От перспективата на Украина, по отношение на Европейския съюз, да следим повече, нали, чисто информационно и да послание, по отношение на НАТО. Не мисля, че скоро ще има такова членство. Ще има партньорство, но... В привилегирован член. Да. Не член, а сега... партньор. Цинично е, но трябва да говорим. Украина е буферна зона. За НАТО е буферна зона. Това е причината много членове на НАТО да са скептични към пращане на по-тежки оръжия. Италия вече каза не на самолети, но британците не са казали не. Но въпрос е, че има различни позиции вътре в НАТО. Да не говорим пък за европейската външна политика, която е много нестабилна. Украина до момента, в който тази война може да бъде ограничавана географски, за НАТО е окей. Това е, за съжаление, аз съм на мнение, че напротив, дори трябва да има натовски сили вътре в Украина. Това е единствен начин. Русия няма да атакува натовски войски, това е абсолютно предразсъдък и някакъв страх. Но така или иначе, без натовски войски, които да участват, както има многократно пъти в историята, по-големи съюзи и държави да разполагат в такива зони, тъй като Украина е считана за такава зона, ако няма прашена войски, войната ще продължи доста време. И може би последното, което искам да попитам в рамките на този формат, по-натам ще продължим в контрапоментар със сигурност. Също има един друг много интересен пъзел и ти следиш и Турция също така. Швеция и Финландия членство в НАТО. Русия искаше да спре НАТО, пък направи всичко, не, така че той да се разшири съюза. Турция, Ердоган беше против предвид това, което се случи в Швеция, но пък от друга страна сякаш смекчи своята позиция. Въобще, Ердоган сякаш и той застана на страната на Турция по едно време. Тази перспектива пред НАТО да се разшири, от гледна точка на тази сложна връзка, не знам дали е възможна изобщо, Будапеща, Анкара, спрямо спрямо Швеция и Финландия. Следващия месец ще има среща между Финландия, Турция и Швеция. И според информацията към момента, Анкара се е съгласила за членство. Така че просто ще бъде официализирано до месеца. А каква е цената тогава? Защото Ердоган имаше особени твърди изисквания и по отношение на ПКК, и по отношение на този, който там запали, който не му от първо действие, това не запали Корана. Паленето на Корана, нали знаеш, също ни говорихме човек, който... Да, всъщност той е платен от журналист на Russia Today. Това е отделна тема, няма да 12 часа стана, но въпросът е, че... така че... 24 февруари, откъдето тръгнах? 24 февруари, нощта на 24 февруари,
имаше доставка на турско оръжие в Одеса. 22-та година? Да. Турция беше първата страна, която реално прати такова оръжие. Масивно, с кораб. Да. Турция е на страната на Украина, Заедичено море и Крим. Това има на тях стара драма. Да, но също така те разбират, че не могат да допуснат Русия да контролира крайбрежието на Украина. Стратегически е недопустимо и за НАТО. Тоест, Турция разбира се, че има своите причини да не харесва ПКК, нали, за да стигне този въпрос, но от гледна точка на НАТО ПКК е проблем, защото са съюзник на Русия. Така че ПКК има огромна мрежа. България от малкото страни, в които са дали зелено светлина на ПКК, даже на стамбулийски ПКК има представителство. Да, и може би някои десетки членове на ПКК някъде там, Швеция, Финландия, но много са. Сравнено, окей, нека са няколко хиляди, сравнено с Кримския полуостров, Керченския пролив, Азовско море, Черноморското крайбрежие на Украина, и това е напълно обяснима цена. Швеция вече спря доставки на помощи за контролираните от ПКК райони в Сирия, което е сигнал за тях, че губят позиции в Европа, но далеч не са единствените позиции. Те не са само да. Са на всяло. Ами, добре. Руслан Трат.